Заповядайте, до 5 минути е лимитът, в който може да говорите. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Премиер, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми гости! Преди една година господин Кирил Петков и кръг, които се самопровъзгласиха за експерти, създадаха една гигантска лъжа. Как ръководството на Булгаргаз и аз, господин Василев, сме спрели, сме ограничили азерския газ. Това беше направено и беше тиражирано в българското общество, а извън пределите на държавата, именно за да мога да бъда отстранен от длъжността, която заемах. И за да могат да влезнат посредниците. И не беше достатъчно само аз да бъда освободен. Освободен беше и уважаваният доцент Иван Иванов от КЕВР. Моля, без подвикване от залата, има право да говори. Вкарването на посредниците беше невъзможно, колеги, без да бъдем отстранени ръководство на Булгаргаз и на КЕВР. За няколко месеца, както се видя за няколко месеца, посредниците заграбиха стотици милиони левове на гърба на българския потребител. Сега и те и техните политически покровители треперят, защото ще бъдат разобличени, защото ще им бъде потърсена сметка. И ги е страх. Те обаче трябва да знаят, че истината винаги излиза наяве. След нашето отстраняване, само за броени месеци, Булгаргаз натрупа огромни загуби. Към настоящия момент са около 1,2 млрд. Милиард и 200 има дългове и десетки милиони загуби. Пазарът беше разбит. Пазарът на природен газ беше разбит. Това подрони авторитета на българската държава пред нашите съюзници и нашите партньори. Уважаеми дами и господа, никой не иска слаб съюзник. Никой не иска безмощен съюзник. Булгаргаз беше гръбнака на българската икономика. Булгаргаз осигуряваше конкурентност на българския пазар и също така Булгаргаз осигуряваше минимум 1 милиард, който влизаше в икономиката на държавата. Но, тъй като стана въпрос за азерския газ, сега ще ви кажа нещо, ще ви припомня една среща, господин Петков. Искам да ви кажа следното, и всички народните представители трябва да го разберат. Както и бившите партньори в правителството, господин Иванов, госпожа Корнелия Нинова, какво се случи? Истината за азерския газ е следната. Ние предотвратихме плащането на неустойки, спасихме договора. Договора беше спасен от ръководство на Булгаргаз, от ръководство на Българският енергиен холдинг, също от един от министрите, който е тук в залата, с помощта на английските адвокати, на Българския енергиен холдинг и на кралският адвокат на Великобритания. Защото газовата връзка беше още не построена. Какво се случи обаче? Господин Кирил Петков, вие от тази трибуна, от това място, което в момента съм аз, на 4 май дадохте дума, че газопроводът ще бъде построен и България ще получава азерския газ в пълните си количества на договорната цена. Какво се случи обаче? Нито беше построен газопроводът на 1 юли, нито България получаваше количествата на договорната цена. Напротив, с този анекс, който се подписа, вие не договорихте нито 1 киловатт-час повече от това, което ние договорихме. На договорната ниската цена. Времето изтече, господин Павлов. Господин... 5 минути изтекоха. Да. Наистина е важно. Българският народ трябва да го знае. Да, добре, но придържайте се към времето. Да. Аз съм длъжен да ви предупредя. Още няколко минути.
Не, народа трябва да знае. Народа трябва да знае. Двете трети, които ги взеха, които ги получиха от азерите, ги получиха на 4 пъти по-висока цена. Надплатени бяха 178 милиона долара. 178 милиона Ананиев, долара на дневна секунда, база господин Павлов, означава... Господин Ананиев, на всички дадах минута, минута и половина, две в повече, включително и на вашето. Ще ви обясня като свърши. Като свърши, ще ви дам обяснение за процедурата. Милион продължете, господин 930 хиляди долара. Ето това се нарича надплащане. И нещо повече. Освен това, както знаете, договорът е свързан и с банкова гаранция. Покачвайки цената, вие покачихте и банковата гаранция. Което значи нови 100 милиона долара. 100 милиона долара плюс допълнителни разходи за Булгаргаз. Уважаеми дами и господа, ние спасихме договора, но господин Кирил Петков, сега ще му припомня, на 18 декември 2021 година в неговия кабинет какво говориш? Всичко. Вие от Булгаргаз трябва да заведете съдебен иск срещу азербайджанската компания. Ако не ви дадат газа в Гърция, и също така да заведете и съдебен иск за пропуснати ползи срещу IGB. Знаете ли какво означаваше това? Край на диверсификацията, край на IGB, край на договора с азербайджанската компания. Благодаря ви, господин Павлов. Благодаря ви за изказването. Последно изречение. Благодаря ви, господин Павлов. Последно изречение. Смятам, че стана ясно. Моята визитка се вижда на страницата на Булгаргаз. За 7 години 230 милиона спечелени за държавата, 100 милиона дивиденти за държавата и пазара беше спокоен. 95% пазара го държеше Булгаргаз. Благодаря ви, господин Павлов.